И здравейте хора, аз съм Forest Gaming и днес ще ви покажа как да си стеглите CS1.6 Warzone. Ако не знаете как да стеглите. Значи, ще ви оставя описание към клипчето, къде от кой сайт да си го стеглите. Значи, влизате в линка, който съм го поставил. И тук ще ви излезне download, direct download, torrent download. Те не ги цъкате, това са пълни букуци. Цъкате на Mirror 1 и теглите CS-а. Цъкате го и ще ви излезне Counter-Strike 256 мегабайта от Mediafire. Цъкате download. И ето, Counter-Strike се тегли. И ще се върна, когато изтеглянето завърши. И здравейте отново. И Counter-Strike почти е готов. И е готово. Цъкате върху него. Изпълни. Next. После от тук избирате къде да си... къде да си изтеглите цеската. Аз ще го тегля в... тука. И цъкате Install. Това може да го затворим. И ако искате да паузирам, защото няма да стане много рано. И така, че ще се върна след като се изтегли. И готово. Върнаме се отново и CS вече ми е стеглян. И цъкате Finish. И тук на декстопа ще ви излезне и Counter-Strike и тук Half-Life и другите работи. Но чрез вече можете да ги изтриете от декстопа. Опа. Без да исках, създадах пряк път. И CS ви вече е готов. В смисъл готов за използване и надявам се това клипче да ви е харесало. Харесайте, абонирайте, пишете коментари и чао!